ви разкажа за положителните и удивителните характеристики на тези животни, защото се говори за билеви заболяванията, включително и аз разказвах за това. И да, вярно, че прилепите пренасят в себе си много вируси. Аз ще ви разкажа защо това е така. Но също така много е важно да запомним, че официално преди няколко дни Народната общност на прилепните изследователи каза, че според наличните до момента данни, коронавируса, настоящата пандемия не е започнала директно от прилеп. Тоест, всички обвинения, ако някой е чувал към прилепите, не са били в случая основателни. Пък с вируси или не, прилепите са толкова вълшебни и интересни създания, които правят толкова много за нас, че дори ние едва сега започваме да осъзнаваме колко много е това. И аз се надявам за това нещо да ви разкажа. Първо, презентацията ми се каза 10 причини да обичаме прилепите. Аз, разбира се, ще започна с личните причини, че прилепите са ме завели на едни от най-интересните места и в България, и в много, много части на света. Защото те са всъщност еволюционно най-успешната група бозайници. Прилепи се срещат на всички континенти с изключение на Антарктида. Общо в света имаме повече от 1300 вида прилепи, т.е. между една четвърт и една пета от всички бозайници по целия свят са прилепи. Т.е. тук имаме едно огромно разнообразие. От следване на прилепи, независимо в каква част на света, то е свързано с страшно много приключения. Тук на тази снимка разпъвам една мрежа за прилепи над река. Виждате как изглежда всичко това. Самата мрежа не се вижда. И тя не се вижда точно, за да не я видят и прилепите и да се ловят в нея. Всички тези светещи неща, които виждате, това са насекоми. И прилепите се привличат от тях, за да ги изядат. И заради това е едно много хубаво място, където да разпънем мрежа за прилепи. Разбира се, пещерите. Изследването на прилепи ме завело в страшно много пещери в България. Между другото, за който не знае, в България има повече от 6000 пещери и продължават да се откриват нови. И дори съвсем близо до София, човек може да се превърне в откривател и да стъпи на място, където друг човек не е стъпвал преди това. Сега покажа дне. А пък ето тази снимка съм я сложила, защото това ми е най-любимия вид прилеп. Той се среща и в България. Казва се дългоух прилеп. Виждате колко огромни уши има. Тоест, ушите му са горе-долу половината от дължината на тялото. И на мен ми е любим, защото просто ми харесва физиономията и как изглежда. И разбира се този факт, че когато му е студено, понеже той губи много топлина през ушите си, вижте колко са големи, т.е. имат много голяма контактна площ със студения въздух. И той се ги скрива под мишниците. Сгъва си ги назад и цялото това ухо се прибира ето тук под мишницата. Мисля, че много малко животни могат да се похвалят с това, че са способни да се скрият собствените очи под мишницата и така да си ги топлят. Това бяха основно личните причини, поради които аз харесвам прилепите. Но има и причини, поради които те помагат на хората, независимо дали ги харесват или не. Ето това на снимката е един широкоух прилеп, също тези, които приличат на извънземни. Виждате колко са големи ушите и чак са допрени
едно до друго. Т.е. те заемат по-голямата част от главата. И това е защо? Защото прилепите се ориентират посредством ехолокация. Тоест, те издават звук много силен и с много висока частота. Той се отразява от обектите наоколо. Прилепите с тези големи уши го чуват. И по този начин могат да разберат къде се намира дори едно мъничко насекомо. И заради това прилепите по някакъв път може, ако сте били на пещера, да ви изглежда, нали, че те летят към вас с идеята да ви нападат, но всъщност те не правят това. Те трябва да се приближат, за да може звукът хубаво да се отрази от вас и те да разберат, че там има препятствие. И те, понеже имат много маневрен полет, след това много бързо и пъргаво ще си завият. Тоест, ако ги видите да летят така на зигзаг, това не е заради нападение, а така те по-добре си създават звуковата картина на околната среда. Но защо съм ви го показала този прилеп тук? Защото той, както и всички други прилепи, които живеят в Европа и много видове прилепи по света, се храни с насекоми. Понеже летенето е нещо, което изисква страшно много енергия. Много повече енергия от колкото човек да отиде на състезание по бягане, например. Прилепите трябва да ядат гигантско количество храна. Значи, едно прилепче с размер, може да се побере върху палеца ми, може да изяде 100% от собственото си тегло. Значи да изям 70 кг паржоли за една вечеря. Толкова много ядат прилепите, особено когато имат малки, трябва да ги кърнят. И като сметнем, че те живеят и на много големи колонии, по някой път от стотици или хиляди прилепи може да са се скрили да живеят в една пещера, сега сметнете колко насекоми ще изяде цялата колония. Това е едно гигантско количество вредители. Тоест, ако нямаше прилепите да изяждат всичките тези насекоми, ние първо, че трябваше да сме непрекъснато нахапани от комари. Второ, че щеше да има страшно много вредители по селскостопанските ни култури. И ние трябваше много повече пестициди да използваме, което всички знаят колко е нездравословно. И прилепите за нас вършат това абсолютно безплатното. И вече има по света хора, които това нещо са го разбрали, умни хора. И вместо да ползват пестициди и отрови да си пръскат нивите, те слагат прилепни къщички. И ако се заселят достатъчно много прилепи в района, те могат да изядат по-голямата част от насекомите, без човека да ползва много препарати. И това за хората хем е по-ефтино, хем е по-здравословно. Тоест, прилепите навсякъде по света вършат гигантска роля, като ни помагат да имаме една по-здравословна храна. Ето ви тук на тази снимка е още едно доказателство за това колко много прилепите ядат. Ако това не би беше достатъчно да видите колко е кръгъл този, защото си наял. Ето това, вижте колко е голямо и това не е и дъното му. Значи това е едно няколко метра хълмче, което цялото от прилепно голано. Прилепно голано, това е акото на прилеп. Всъщност те живеят ето тук горе и поне са живели много години в тази пещера. Прилепите като цяло са привързани към конкретните си убежища. Тоест може една колония, наследците, бабите, дядовците, прадядовците и така нататък, да са живели с хилядолетия в дадена пещера. И всъщност това е един колега, Антон Алберди се нарича. Ние заедно ходихме с него да съберем проби. В случая това е пещерата Гаргина дупка в Родопите. И се оказа в действителност, че голаното, което е тук на дъното на тази колона, има няколко хиляди години. Изследването стана много интересно, защото ние чрез съвременните методи за генетичен анализ, по-точно метагеномен анализ, ако се изразим научно, те ни помагат да видим ние тези прилепи какво са яли от преди няколко хиляди години.
И ако сравним състава на насекомите, които прилипите са изяли тук в горния слой, който е съвременен, и с долния слой, можем да съдим и за промените в климата. Защото различният климат благоприятства за развитието на различни видове насекоми. От същото изследване вече излезе и една статия, която казва, че над 60% от видовете насекоми, които ядат прилепите в тази пещера, всъщност са вредители. Тоест, поредното доказателство е каква голяма работа вършат те. Особено когато става дума за най-големите колонии по света, това е една снимка на Джо Сарторе от National Geographic. Колония от няколко милиона булдогови прилепа в Северна Америка. Те общо изяждат толкова голямо количество насекоми, че това има значение за целия континент. Тоест, прилепите от само една единствена пещера ядат толкова много, че количеството на насекомите в по-голямата част от Северна Америка зависи от тях. Тоест, ако си представим, че нещо се случи с тази пещера и прилепите по някаква причина изчезнат, в цяла Северна Америка би настъпило едно истинско бедствие, без да преувеличавам. Защото насекомите ще се размножат без да има кой да ги среща и изядат много голяма част от това, което ние имаме. Подоядните прилепи, те пък вършат други неща за вас. И за нас, разбира се. Виждате ли те колко големи очи имат? Ушите им са малки. Не са както на тези, които предварително казват. Което означава, че ти не използвате ехолокация, но те много хубаво си виждат. И зрението им е много важно, защото те като се хранят с плодове, трябва да виждат и цветове, за да могат да разликат дали даден плод е озрял. Докато ехолокацията, тя ни помага много добре ние да видим формата на съответния предмет или разстоянието до него. Обаче няма как с ехолокация животното да разбере нещо като цвят. Докато с очите това нещо може да се разбере. И тези прилепи, както и много други видове животни, които са плодоядни, какво важно нещо вършат? Те изяждат плода, обаче семената на плода минават цели през храносмилателната система. И после, когато прилепът отиде до туалетната, семето пада на друго място и може да порасне ново дърво. И това е много важно, защото помага на естествените гори да се размножават. Прилепите, така да се каже, засаждат новите дървета. И те, понеже могат да летят, те разнасят семената на по-голямо разстояние, отколкото другите животни, които само ходят, могат. Включително на острови. За да стигнат семената на растенията на острови, това могат да го изнесат летящи животни, само или прилепи, или птици, които се хранят с насекоми. Иначе островите биха били си останали голи, без никаква растителност, защото техните семена не могат да летят так толкова далече или да плуват чак толкова далече, поне на повечето растения. Освен че ядат плодове, някои прилепи ядат и нектар. Това са два прилепа от вида дългонос прилеп. Те имат страшно много език, както хамелеон, ако сте виждали колко дълъг език спрямо тялото има. И тези прилепи са така. И те с езика изблизват нектара на растенията. И по този начин ги опрашват. Както в нашите гори и полета, тази работа могат да вършат пчелите. И ние затова ги харесваме и се опитваме да ги пазим. Защото знаем колко са необходими, за да поддържат растителността. И по същия начин и прилепите. Има над 500 вида растения по света, които се опрашват от прилепи. И те много често са така приспособени, такава има формата на чашката, че само езика на прилепа може да достигне там. Друго животно не може. Тоест, различните растения
са приспособени за опрашване от различни животни. Те не могат да се заместват. Каквото се опрашва от пчелите, няма да се опрашва от прилипите или пък обратно. Тоест, ние имаме нужда от всички тези животни. Специално, каква е интересната история за тази снимка? Това е растението агаве. И от агавето се прави текила. Сега някои още не са на възраст достатъчно, за да пият текила, други са. Но при всички положения в една много голяма индустрия с текилата. Тя произхожда от Мексико, но се продава в целия свят. И ето, така изглежда растението агаве, от което се прави текилата. Ето тук на върха му е цвета. Сега една истинска интересна история с един колега искам да ви разкажа. Той се казва Родриго Меделин и го наричат мексиканския Батман, защото там той върши много работа за опазването на прилепи. И какво прави той? Понеже фермерите, които засяжда, така, виждат ли как само това растение цъфнало, а пък тези растения нямат цветове. Защото за да се събере реколта за агаве, това трябва да стане преди растението да е цъфнало. Обаче, в същото време, ако те съберат растението преди да е цъфнало, прилепите няма какво да ядат, защото няма нектар. И затова този човек, Родриго, се споразумял с производителите, като тези тук, и им е казал: оставайте си поне 5% от вашите растения да цъфтят, за да могат прилепите да се хранят. И всъщност, след като са го направили това, да го носите прилепи, които преди в Мексико са били много застрашени от изчезване, са започнали вече да нарастват. Защото са имали достатъчно храна и са можели да си имат и бебета. Тоест, това е един пример как хората съвсем малко от реколтата си могат да оставят за прилепите и това е достатъчно да им помогне. А пък какво прилепите помагат на хората? Ами те, когато се хранят с нектара, те опрашват агаветата и по този начин правят реколтата по-разнообразна. Защото ако фермерите си ги посажат сами, те са еднакви, те са клонини. И това в природата не е хубаво, защото растенията, които са еднакви, те са много податливи на болест. Например, ако се появи една болест, тя може да, и всичките растения са еднакви, тя може да убие веднага за една година всичките растения. И хората ще останат без нищо. Докато ако са различни, някои от тях ще умрат, обаче други няма да умрат. Просто по случайно заради разликите, които има между тях. И така тези, които са оцелели, на следващата година ще пораснат. Видът няма да се загуби. Когато имаме достатъчно разнообразие генетично, никога или поне много по-малка вероятността, няма да изчезнат всичките растения. Тоест в дългосрочен план това помага на хората. Пък и като са различни растенията, ние можем да правим и различни видове текила и съответно за пазара ще е по-добре и за производители. Ето ви, даже тази текила, която правят по такъв начин, оставяте храна за прилепите, си имате специален етикет, когато френдите текила. Тоест, ако видите такава, тя всъщност в България не се продава, но ако пътувате някъде, ако си я купите, всъщност вие помагате специално и на прилепите. Ето ви още една интересна история, този път с друг прилеп, което пък помага на друго растение. Това е насекомоядно растение от род Nepenthes. И то живее в джунглите на Борнео. Как лови то насекомите? Ами те пълзят ето тук по ръба, обаче ето тази част на растението е много хлъзгава. Те падат вътре, всичко тук вътре е много хлъзгаво, те не могат да излязат. И на дъното на чашката има храносмилателен сок. Това е едно като стомашчето на растението. И насекомото падна уведнъж, то бива изядено. И така растението се снабдява с азот. Капва си месце, така да се каже.
И този прилеп какво прави? Той се е научил да живее вътре в чашката на това растение. Той, когато се сгъне крилцата, става точно толкова голям, колкото да се побере вътре. И това е добре за прилепа, защото той си има къща, която е специално за него, защото други прилепи не знаят да живеят на такива растения. За растението е добре, защото прилепа всъщност го натурява. Той като лака вътре, това за растението всъщност е храна. И то така може да расте по-здраво. Такова взаимодействие в природата. Ето ви тук същото растение, само че в цял размер, как стои чашката. В природата такова взаимодействие се нарича симбиоз. Взаимодействие между два вида, което е полезно и за двата вида. И това са двама колеги германци от Северна Германия, Каролин и Микъл Шьомер. Те всъщност за първи път в света доказаха тази симбиоза, сравнително наскоро, между прилепа, който живее вътре и наторява растение. Още нещо, което правят прилепите за нас, като ви казах, че тясното голано може да се използва за тор. Освен, че тази тор може да е така за единично растение, както в случая с малкото прилепче. Така, ако си представим, че има една колония от много хиляди прилепи, която живее в пещерата, имаме река. Какво става? Прилепите живеят тук горе. Тяхното голано пада в реката. След това реката, когато излезе от пещерата, тя го носи със себе си и го доставя до гората. И по този начин всъщност прилепната колония, макар че живее вътре в пещерата, тя може да наторява цялата гора. И това всъщност ние правихме заедно с някои мои колеги през лятото. Бяхме на експедиция в Национален парк Мулу, също на остров Борнео. Ето тази прекрасна дама, тя се казва Станинира, също е българка, беше ръководител на експедицията. И ние за първи път искахме да изследваме доколко далече отива това голано от прилепите, което пада в реката, отива до гората и събрахме проби, за да може в лабораторията да бъде установено доколко се наторяват растенията. Това става като събереш проби от водата и проби от листата и по този начин може да сравниш техния химичен състав и да разбереш дали азота в растенията е дошъл от гуаното или от някъде друг. Сега, разбрахме какво прилепите правят чрез поведението си, какво правят навън, което е полезно за нас. Но те са полезни и от гледна точка на това, че са невероятни естествени лаборатории. Тоест, ние изучавайки ги, можем изобщо да разберем много неща за функционирането на животните като цяло. Защо прилепите имат толкова различен организъм от нашия? Ами защото могат да летят. Прилепите са единствените бозайници, способни на активен полет. И едни от малкото животни, които изобщо са се приспособили да го направят. Кои са другите? Това са насекомите. Това са птиците. Влади би казал, че са динозаври, защото те са наследници на динозаври. И птерозаври, които не са динозаври. Нали правилно? Тоест, това си един в еволюционно отношение подвиг. Какво обаче следва от това? Освен, че прилепите трябва да имат големи крила, много леки, кухи кости, като на птиците, техният организъм функционира по много специален начин. Защото летенето изхарчва страшно голямо количество енергия, както вече ви казах. Повече енергия от колкото за всеки друг начин на придвижване. И клетките
Когато работят толкова интензивно, те също много се стресират. Ти учила ли си? Я чакай да питаме. Айде. А, да. Гери, учила ли си вече за клетките? Ами, аз не се казвам Гери, но... мама и тази са ми казвали някои неща. Добре, какво знаеш ти за клетките? Да знам аз как да обясня. Ами, те са много наброй и... Всички ли имат клетки? Еми, да, имат. Да, точно така. Всички живеят. Всъщност, нашето тяло, то е изградено от клетки. И всичко, което се случва в нашето тяло, на практика, зависи от тези клетки. Mm-hmm. В клетките има нещо наречено митохондрии. Това може да си го представите като двигателя на клетката. Както ако имаме една кола, нали, тя си има двигател. Ние сипваме бензин в двигателя и колата върви. И по същия начин митохондриите са двигателите на клетките. Ние като ядем, храната отива там, те я изгарят, точно като един истински двигател. Ние имаме енергия, за да правим всякакви неща. И какво обаче прави един двигател, освен че движи колата, нещо какво прави? Нещо излиза ли от колата, като работи двигателя? Да. Да, точно така. Ние имаме отпадни газове. И по същия начин и митохондриите, понеже те са си едни истински двигатели, и от тях излизат отпадни продукти, някои от които са така наречените свободни радикали. Това тук сигурно много се чува, няколко ползва крем за лице, който има антиоксиданти. Това е полезно, защото антиоксидантите се борят със свободните радикали. Те са вредни за клетката и дори могат да повреждат ДНК. Знаеш ли, че клетките имат ДНК? Ми да. Да, точно така. А като се повреди, това добре ли е? Не. Не, изобщо. Много е лошо. Да, защото ако се повреди ДНК на клетките, животното или съответно човека заболява от рак. Може да умре. И колкото повече нашите митохондрии работят, толкова повече свободни радикали, които повреждат ДНК, те образуват. И затова клетките трябва да могат тези повреди да ги поправят. И клетките на прилепите са специални, защото понеже техните митохондрии работят по-интензивно, клетките работят повече. Съедно, представете си някоя много скъпа кола с някой много мощен двигател, която може да се движи много бързо. И съответно, представете, ние ако разберем мощния двигател как работи, ние ще можем и другите двигатели да ги подобрим. Представете си, примерно, че някой ви показва тук кола върви с 1000 км в час и ти казваш, аз искам тук да разбера как работи двигателя, за да се направи аз толкова хубава кола. И че колата не може чак с 1000 км в час да върви чак. Вярно, че не може, аз затова казвам, представете си, някой е направил, да. Нали, ние разберем как работи, може да си направим и нашите. Да. И по същия начин клетките на прилепите работят толкова хубаво, че ние ако разберем те как се поправят ДНК, това може да ни помогне и в медицината, защото ние можем да се научим как да поправяме такива увреждания при хората. По-добре и, например, да помогнем на хората да не се разболяват от рак. Това е нещо, което учените в лабораториите в момента изследват. Понеже клетките на прилепите си поправят ДНК по-хубаво от нашите клетки и ние се опитваме да вземем пример от тях, за да се научим. Защото ние в момента още не знаем как го правим. И ако разберем, това ще помогне на хора. По същия начин, освен да не се разболяваме от рак, прилепите могат да ни дадат познание как да живеем по-дълго. Защо? Защото, виждаш, това е едно прилепче, то е страшно маничко. То е така на палеца, може да се побере толкова. Просто не мисля. Да. Обаче, може да живее повече от 40 години.
това е страшно много за такова малко животно. И сигурно, дори ти си забелязала, нали, в природа, че обикновено малките животни живеят кратко, а големите живеят дълго. Да, така. Например, една мишка колко живее, която е мъничка? Ми, да кажем, не знам, поне... Много не знам, всъщност. Ами мъничко, няколко години, 2-3 години, или един хамстер, примерно, който е с размер горе-долу на пилите. А пък големите животни са тези, които живеят дълго, нали, например, ние знаем за слоновете или за китовете. Тоест е много необичайно при липец единствените толкова малки животни, които живеят толкова дълго. И това значи по-бавно стареят. Ние наскоро учени какво откриха? Значи разбрахме, че в клетките имаме ДНК, а ДНК-то ни стои в... тя е подредена. Не е така разпръсна, защото иначе цялата клетка се обърка. ДНК в клетката, тя е подредена с едни при наречени хромозоми. Чувала ли си за хромозоми? Ми не съм. Да, еми ето сега, най-наши цяло хромозомата представлява една молекула ДНК. Тя просто е много хубаво опакована. Или както ти, ако си подеш гардероба, сгъваш дрехите, за да можеш после да си намериш каквото ти трябва. И така, ти ето да си сгъва ДНК, прави с такава форма, за да може да я подреде. Хромозомите си имат едни такива краечета. Те се наричат теломери. И всеки път, когато клетката се раздели, а това става през целия ни живот, нали? Особено много когато растем, ние трябва да имаме нужда от още клетки. Нали, не през целия си живот, едни клетки умират, другите трябва да се появят. И това става чрез клетката, като се разделя. Една клетка става две. Обаче, така става, че тия крайчета стават всеки път по-къси на ДНК. Както ако на връзки за обувките, ако тази шапчица на връзката за обувки я махнете и връзката ще почне да се разбримчва. Да. Става ли ти е така с обувките? Да, става е. Да, еми ето, значи същото си представи. Клетката, като много пъти се е разделила, тук и се разбримчат краищата на хромозомата и тогава клетката умира. И това е една от причините за стареенето. Когато ни се разбримчат на всичките хромозоми и краищата, нашите клетки умират и като ни умрат клетките, ни умира целият организъм. А при прилепите, те имат нещо в тяхните клетки се случва, което им помага или да растат обратно и да се възстановяват тези шапчици, или да не се разбримчат толкова. Ние още не знаем какво точно. И ако ние разберем как става това, и го приложим при хората, ние всъщност можем да открием лек срещу стареенето. Тоест, прилепите могат да ни научат на много неща. Ние, ако събираме проби от тях и ги анализираме, вече днешните технологии позволяват, можем да разберем какво се случва вътре в клетките и защо прилепите не стареят. И всъщност аз... Да, кажи. Прилепите имат много вируси, това знаете ли, че самите вируси са в клетките? Точно така. Вирусите влизат в самите клетки и даже могат и да станат част от ДНК-то на клетката и те превземат клетката. Те превземат ДНК, защото по принцип ДНК е това, което казва на клетката какво да прави. И вируса като влезе, той превзема така да се каже, контролният център и казва на клетката, сега ти няма да правиш каквото обикновено си правиш, но ще правиш бебета вируси. Така се получава. И всъщност в България има една колежка, тя се казва Ния Тошкова, ето е на снимката. И тя сега точно такова изследване иска да направи. Иска да събере проби от прилепите, да им направи специален генетичен анализ и да разбере защо техните хромозоми не се разбримчват толкова лесно. Хората, колегите прилепари в лабораториите се надяват, че след някакви години ние ще можем това познание вече да го приложим и при хората. Ние няма да можем да направим хората безсмъртни.
защото аз имам много най-различни причини за стареенето. Но бихме могли да подобрим работата на човешките клетки и така хората да живеят по-дълго и по-здравословно. Тоест, ние счавайки прилепите, можем да разберем неща, които няма как да разберем, изучавайки други лабораторни животни. Тоест, можем да разберем как да стареем по-бавно, как да ни работи по-добре имунната система, защото имунната система на прилепите се работи по-добре. Това забравя да го кажа. Клетките ни да работят по-ефективно. Това е много сладичко! Аз ти казвам, че прилепите са сладки. Това е един прилеп, по-глухно. И ние, когато да ловим, за да ги изследваме, ги слагаме в такива турбички. Моята майка ги уши специално за прилепите, с които аз работя. И след прилепа с ногтите се закача за турбичката. Ние турбичката я закачаме някъде и така прилепа се чувства добре. Той се чувства като докато чака ти да го вземеш, за да, примерно, вземеш проба, която после да занесеш в лабораторията. Той в турбичката се чувства спокоен и не го е страх. Затова така ги слага. Да, сигурно е било трудно да се хване. Ами, зависи. Сигурно в тази пещерата се близо до сърцето. В на Стара планета. И там е лесно да се хванат, защото там тавана, където тези прилепи живеят, той е нисък. И съответно, потегнеш и можеш прилепа да го стигнеш. Но това е много рядко. Има много малко пещери в България, където толкова лесно се стигат прилепите. В повечето е много високо. Няма как да се потегнеш там. И за това трябва да сложиш мрежа на входа на пещерата и така да ги наловиш. Но пак това понякога път е трудно, защото те понякога път заобикалят мрежата, но не се хвата. Не, трябва дълго време да чакаш. Иначе в тази пещера, което е трудното, тя има вертикални участъци, особено ако отидеш ранната пролет, тя има лед. И са много хлъзгави, трябва да влезеш с въже. Тоест трябва да знаеш как да се спускаш по въже. Освен това има и тесни участъци, трябва да пълзиш вътре. Някои хора много ги е страх да минат от там. Но ние сме много голяма част от хората, които изследват прилепи, са и пещерняци. И знаят как да влизат в такива пещери, които не са туристически. Така че всъщност това ние в момента на нашата изследователска група в Природонаучния музей в София. Едно от основните места за изследване. Там има колония от 2500 такива прилепа. Това е достатъчно ние за да събираме много проби от тях. Например, сега моята колежка, ние, която ви показах, ще им събира проби от крилните мембрани и в лабораторията ще ги изследва, за да види защо има толкова здрава ДНК. Каквото работих, аз изследвам една гъбичка, която живее на носа на прилепите и пак от тази пещера си събирах проби. Също така, миналата пролет им сложихме пръстени, ето тук на крилтата, които са с уникален номер. И така на следващата година, когато хванем същите прилепи, ние можем да разберем кой прилеп кой е. И ако много години се връщаме, ние можем да преброим на колко години са прилепите, защото ние знаем, ние сме записали. Кога са този какъв вид прилеп? Този се казва острух нощ. Той е малко по-голям, той е така толкова. И хап. Аз съм виждала прилеп. Някъде при вулкани, нямам идея защо. То има. Значи прилепите живеят, значи някои обичат да живеят само в пещери. Има такива, които живеят и в хралупи на дървета, както този, който ви показах на тялото. Но много прилепи обичат да живеят и в градовете.
Това е нещо нормално. Или в хралути на дърветата в парковете, или в самите блокове, когато има цепначини някакви, или в подтаванното пространство. Защото те като си свият крилцата, те всъщност стават много малки. И могат да пропълзят на много тясно място. Така че в София има много прилепи. И е нормално да ги виждаме. Не трябва да се притеснява човек, ако по някой път се случи да му влязат в къщата. Те по никакъв начин не са страшни. Те влизат обикновено в къщите по погрешка, ако оставен отворен прозорец, и те са се объркали. Така че вечерта, ако му оставите обратно отворено, те сами ще си излетят. Няма по никакъв начин да ви нападнат. Единствено прилепа може да ви ухатне, ако го хванете. Аз затова го държа с тази турбичка, защото няма да ми захата пръст. Нали, освен това съм се научила, нали, вече след дълги години на работа, как да го хвана, така че да не ме оха. Тоест, затова ви съветвам, ако нали, ви влезе прилеп в къщата, не го ловете с голи ръце, защото няма да знаете как да го хванете и ще ви ухапе и може да ви заболи. Но ако не иска да излезе, пък вие искате той да излезе. Но, значи, какво се прави? Първо, вечерта изчакваме да стане вечерта, отваряме прозорец, той най-вероятно сам ще излети. И ако не иска сам да се излети, вече може да се пробва човек много внимателно да го хване с ръкавица и с нещо и да го остави на балкона, да го остави сам да се излети. Но това е нещо нормално. Прилепите в България и в Европа те не разнасят болести. Тоест, ако ви влезе прилеп в къщата и си имате около вас, във вашия квартал прилепи, това по никакъв начин не е проблемно, да, даже е полезно, защото те ще ни изядат комарите и вместо да се пръскаме с антикомарни препарати. Примерно можем, ако си имаме прилепи, те ще ни правят тази услуга. Тоест, това е хубаво, общо, накратко казано. Хубаво е, ако си имате прилепи у вас. Даже някои хора нарочно си купуват или си правят къщички за прилепи, както за птички, и те им се заселват в къщата, за да им ядат насекоми. Това беше от мен за тази вечер.